Интеркоафьор България е част от Интеркоафьор Мондиал и е правила шоу програми навсякъде по света. В Бразилия, в Франция, в Италия, Швеция, Швейцария, Япония и много други места. Сега обаче най-голямото събитие е следващата година през месец май в Хамбург. 100 години от основаването на Интеркоафьор Мондиал. И България ще има честта да направи своя шоу на тази голяма сцена. Присъединете се към нашето шоу, за да стане то още по-грандиозно. Станете част от световното събитие.